Да. Асен Георгиев, дивизия Scale за Functional Fitness България. Сега. Дъмбел, първо халките, първата линия, 15 дъмбел, въже, от първата линия под халките, почваме до първата линия, 1,50 до втората, 3 метра и до третата, 4,50. Така, не забравяй. Без да се подпираш, хубаво да влизат вътре краката. На дъмбел снача хубаво заключваш. 20-20-30. Не, 20-20-50. 20-20-50. 30-30-50. 20-20-50. Добре, айде мачо тук. Готов? Добре, слушаш ме мен. Не. 10 секунди. Ще ме слушаш мене. 5, 4, 3, 2, 1. Ти си. Давай. Спокойно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, последно 20. Супер. 1, 2, хубаво да удря. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 50 и лишни, айде. Не бързай. 10, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30, 40, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Браво! Ако усетиш, че не пипнеш дъмбела, трябва да направиш снач със същата ръка, да знаеш. Ай! 30 броя! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Това е 30. Супер! Едно без подпиране. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, хубаво пускай зад глава.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, последно 30. Красота. Айде 50 скока. 4 минути точно. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 20. 30. 40. 5, 6, 7, 8, 9, 50. Красота, айде бързо, газ. 20 бройки, 4,30, айде. Айде. 1, засилвай хубаво. 2, давай. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, не пускай, 15. Добре, айде, хващай бързо. Бързо хващай. Още 5. 16, 17, давай. 18, 19, последно кул вкарвай. 20. Айде бързи. Бързи с начове. 5 и 20, айде. Айде бързо да затваряме. 1, дай газ. Давай. 2, натисни се тука. 3, 4, 5, давай. 6, 7, 8, 9, 10, 11, давай. 12, давай. 13, давай. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Айде бързо, айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е. 6.30. Почти. Не.